Закъсва и си търси работа. Трябват му пари. Взема чанта с пари и я носи на този човек. I can't get no sleep, my money calling. Waking up to money got me ballin'. I'm cash. Amigo on my line, he say go all in. Pistols get the shooting, now you fallin'. Значи това момче е безработно. Значи трябват му пари. Закъсва и си търси работа. Този човек го харесва. Вижда, че в него има потенциал. Пак този човек фрашкан с пари. Пачки. Много. Има няколко автомобилни представителства. Всички къртят яко пара. Разбира се добре с хората. Знае как преговаря. У мене. Отделно. Прави много пари от бензиностанции. Това говоря края на 70-те, началото на 80-те. И го вижда това момче, че финансово не се справя добре и решава му подаде ръка, решава му помогне. Като му даде на седмица за него време $3500. $3500 за него време. На седмица. 14 палки на месец. Като работа на това момче е само да вари и да обира парата. Отива по бензиностанцията, който изкара бензиностанцията, обира прихода. И му го носи. Взема чанта с пари и я носи на този човек. Минава са ни минават няколко месеца и казва, че иска повишение. А чакай, какво повишение? Този човек му вика, ти смяташ ли, че работата, която вършиш, дейността ти, струва дори тия пари да ти дам. Обаче не, понеже той гледа в чантата с многото пари, с хилядите, и почва да негодува. Вика, виж, тук пак аз вземам само 3500. А тя неговата работа дори не заслужава и за $1000 не заслужава, и за $500, само да отиде да обира парите. Но той гледа и завижда. И то, за да му преподаде урок, му вика не. Не ще да занимавам повече, те уволняват. Значи човешката природа си е човешка природа, няма да я промениш. Не прави непоискано добро. Хубава поговорка. Не прави непоискано добро. Както в експеримент с маймунките. 2 клетки, по 2 маймунки във всяка клетка. На едната дадат банани, на другата краставици. Едната почва да си хапва сладко банана, другата с краставицата гледа и почва да откача. Иска и тя банана. За да не завижда, не трябва да вижда. Щом вижда, ще завижда.